И сега за нещо наистина необикновено, нашия зрител Цветомир Цеков ни изпрати кадри, които получил от строители, работели на къща в село Крайвидин. Те е заснели кадрите, вече ги виждате. По време на буря, според нашия зрител, това, което се вижда, е огнена фигура, която прилича на Исус Христос. Строителите разказват, че фигурата се появила над една къща и стояла там няколко минути, след което изчезнала. Такива бяха новините до този час.